Моите разговори с президента винаги протичат по един и същи начин по тази тема. Аз детално му обясних, отново повторих, че както и вие знаете, предния път го коментирахме. Аз, освен функциите в БНБ като подуправител, аз съм член и на надзорния съвет на Европейската централна банка и на надзорния съвет на Европейския банков орган с проистичащите от това ангажименти и ограничения. Това ви го казах предния път, знам, че се повтарям. Единствената, може би, разлика, която е нова сега, е, че в момента ръководи управление мисионно, като допълнение към управление банков надзор. Тоест няма как да стане служебен премиер. По-скоро дори не се е стигнал до въпрос директен. Ситуацията е ясна и на мен, и на президента, и на обществото. Какви са ограниченията? Обаче мандат изтича скоро. Добре. Логично да направите жертва. Аз в момента не правя никаква жертва. Аз работя професионално и в Централната банка, и в Европейската Централна банка. Вече като ми стече мандата, ще мислим. Казахте Европейската Централна банка. Тя има решение, че двете длъжности на управител и подуправители на БНБ и министър-председател са несъвместими. Именно за това говорим. Това и предния път стана въпрос. Да, аз съм директно в надзорния съвет на Европейската Централна банка. А обаче вашия колега господин Чобанов изрази готовност да стане служебен премиер. Как обяснявате този ход и правилен според вас? Не, няма да дам оценки на колегата Чобанов. Той е достатъчно сериозен мъж да прецени сам каква позиция да заеме. Но пак казвам, аз съм представител на България в надзорен съвет на Европейската Централна банка и специално пък за мен е абсолютно изключено дори да се коментира възможна опция за поемане на функциите на министър-председател. Благодаря. Аз благодаря.